Пенелопеида е оригинален и завладяващ роман, който представя класическата история на Одисей през перспективата на неговата съпруга Пенелопа. Тази книга преосмисля добре познатите омирови събития, представяйки ги в нова светлина, като по този начин разкрива дълбочините на човешките емоции и философските размисли за живота и любовта. Авторката Севда Костова успява да превърне Пенелопеида едновременно в философска и чувствена творба, която е мъдра и добре разказана. Романът е богат на сложни образи. Трагични моменти, отразяващи вътрешния мир и богатството на човешката душа. Митологичният сюжет дава възможност да бъде разказана историята за вечните истини и да бъдат изследвани и духовните аспекти на човешкото съществуване. Книгата е изпълнена с красиви описания и метафори, които оживяват света на древна Гърция и техните богове. Чрез гласа на Пенелопа Костова представя една полична и интимна гледна точка към историята, която често е пренабрегвана в традиционните разкази. Пенелопеида е творба, която остава в съзнанието и предизвиква дълбока размисъл. Тя е доказателство за силата на литературата да преобразява стари разкази и да ги прави актуални и значими за новите поколения читатели. Романът не само разказва за миналото, но и предизвиква читателя да мисли за съвременни теми, като любовта, лоялността и жертвата.